'Cause I loved her and she didn't love back. The sun's gone dim and the sky's too black. 'Cause I loved her and she didn't love back. The sun's gone dim and the sky's too black. 'Cause
One small step for man, one giant leap for mankind. Another beautiful cranium. It has a stark beauty all its own. It's like much of the high desert of the United States. It's different, but it's very pretty out here. Every precious minute of their 2.5 hours on the surface was programmed. Rock and soil samples were to be collected, photographs taken, experiments set up to catch unfiltered particles from the sun, to record moonquakes, to measure precisely by laser beam reflection the exact distance between moon and Earth. Columbia, this is Houston, AOS, over. Houston, Columbia, Highgate, over. Roger, the EVA is progressing beautifully. They're setting up the flag now. I guess you're about the only person around that doesn't have TV coverage of the scene. Още през 1555 година първите крачки на човечеството по повърхността на Луната било видяно от астролога, лечителя и пророка Мишел де Нострадамус. В една от центуриите на пророчествата му срещаме следният пасаж, който недвусмислено се отнася към историческия полет на Аполо 11 до Луната. In the heavens shall be seen a running fire with long sparks. He will come to take himself to the corner of Luna, where he will be taken and placed on alien land. Tranquility Base here. The Eagle has landed. Естественият спътник на Земята още в древни времена е възбуждал въображението на човечеството. Луната винаги е била свързвана както с романтика, така и с мистицизъм. Но още през вековете на нея били забелязани странни явления и феномени, които още повече подклаждали въображението и любопитството на човечеството върху тайните и мистериите, свързани с нея. През 1178 година в една ясна нощ група монаси от катедрала Картенбург забелязали на лунната повърхност огромен облак, който бил съпроводен с ярка светлина. През 1789 година астронома Есройтер наблюдавал през телескопа си една огромна осветена зона в района на лунните Алпи. През 1820 година астронома Франсуа Рако публикувал изследване върху наблюдението му по време на едно пълнолуние. Как формация от движещи се светлини еволюирали до огромна светеща сфера, която според него се движила под интелигентен контрол над лунната повърхност. През 1845 година астронома Фройдер станал свидетел на друг феномен, който също нямал обяснение. Докато наблюдавал кратера Лине в зоната на морето на спокойствието, вниманието на учения било привлечено от нещо необичайно. Същият кратер, който бил с диаметър около 7 км, променял постепенно формата и размера си. Дни след това кратера Лине изчезнал напълно. Columbia, this is Houston, AOS, over. Houston, Columbia, Highgate, over. Roger, the EVA is progressing beautifully. През 1971 година обаче Аполо 15 прелетял над зоната и фотографирал кратера. Астронавтите останали озадачени, след като открили, че Лине бил почти подравнен с лунната повърхност и достигал едва 2700 метра в диаметър. През 1877 година английският астроном Клайн станал свидетел на друга формация от движещи се светлини, които се отправили към кратера Платон. Когато стигнали в центъра му, те внезапно спрели и образували точен равнобедрен триъгълник. През 1950 година доктор Уикинс също станал свидетел на подобно тайнствено явление на Луната, което според думите му било невъзможно и доста странно. В центъра на кратера Аристракус се появила ярка светлина, която озарила огромна част от лунната повърхност. Тайнствени светлини на Луната, мистериозно изчезващи кратери. Какво всъщност се случва на нашия естествен спътник? Тези въпроси започнали да се задават както руските, така и американските астрономи още в зората на космическата ера на човечеството.
Преди няколко години обаче НАСА издаде неофициално пред медиите подробен каталог на лунните аномалии. В него са включени наблюденията, извършвани в продължение на 400 години. Официално обаче беше твърдението на Военното министерство на САЩ, че успеха на мисиите Аполо бил единствено резултат от надпреварата по време на Студената война към военното превъзходство на СССР. Нека проследим всъщност събитията и хронологията до старта на историческият полет на Аполо 11 до Луната. За да го направим обаче, трябва да се върнем в началото на този филм, където казахме вече, че елитна част от нацистските учени били вербувани след Втората световна война, както от СССР и Великобритания, така и от правителството на САЩ. Най-ярката и колоритна личност обаче от всички научни авторитети на нацистска Германия ще остане Вернер фон Браун, който всъщност е баща на ракетостроенето. Завършил е висшето си образование в Берлин през 1934 година, а от 1937 до 1945 година е директор на Германския център за ракетни изследвания Пенемюнде на брега на Балтийско море. Този човек всъщност е създател на ракетите от серията Фау-2, В-2. Това са ракети с далечен обсег на действие, които по време на Втората световна война са заличили от лицето на земята хиляди мирни британски граждани. Първата такава ракета В-2 пада на британският остров на 8 септември 1944 година, а последните две на 27 март 1945 година. От успешно изстреляните срещу Англия ракети, 1115 достигат набелязаните цели, 571 от които в Лондон и неговите околности. Те убиват 2754 мирни граждани и раняват 6523. В края на 1945 година Вернер фон Браун, конструктора на В-2 и на неговите сътрудници е ясно, че Германия губи войната. Пред тях стоял въпросът дали да останат Пенемюнде с опасност да бъдат пленени от настъпващите съветски войски или да избягат на юг, където да търсят контакт с американците. Въпреки двете заповеди от Берлин, едната да останат Пенемюнде и по-късно другата да заминат за Нордхаузен и там да работят до крайна победа, Вернер фон Браун заедно с най-близките си сътрудници, 500 инженери и 14 тона технически архив, който включвал и информация и технически данни за НЛО, заминават с един конвой за Блайхорде, недалеч от Нордхаузен, където биват настанени в една празна казарма. След смъртта на Хитлер на 30 април 1945 година, от страх, че ще бъде пленен от британците и съден за престъпленията си срещу човечеството, фон Браун изпраща брат си Магнус, който говори английски, при настъпващите американци. Той се предава в австрийския град Ройте на ефрейтора Фред Снайтер и заявява, че германски учени и инженери искат да се предадат на американците. Мотивът на фон Браун е бил не само симпатията, която той изпитвал към тях, а и факта, че така ще остане и недосегаем за криминалното си досие, като виновник за смъртта на хиляди жени и деца по време на войната. Всъщност, интелигентността му не го подвежда, защото след като бил прехвърлен в САЩ с целият си екип от инженери, американското правителство създало специален проект, чиято цел била освобождаването на всеки един от тях от отговорност за престъпленията им срещу човечеството по време на Втората световна война. Днес тази програма е известна с името Мамер. I've said in my latest book, Tales from the Time Loop, that
we're looking at the Fourth Reich. Then I've put under that brackets, or a continuation of the Third, which never ended. People have no idea in the general population, because no one tells them, of the fundamental connections between the Nazis. The people now think, oh yeah, the Nazis are gone, and the American administration. First of all, the Nazis were funded out of Britain and America. Why is it that they were taking their wages home in wheelbarrows during the Weimar Republic? Germany was in economic catastrophe. A few short years later, they have a war machine that's taking on the world. How did this come about? Anyone else? Well, let's ask the Bush family. Because, and this is not just me, other researchers have come up with this, and a guy called John Loftus, who is he runs the Holocaust Museum in Florida, that Prescott Bush, who is the grandfather of the present president, he was a major executive of the Harriman Empire in America. And they had a company called the Union Banking Corporation, the UBC, which interfaced with the banking and steel empire in Europe, a guy called Fritz Thyssen, who was named at places like the Nuremberg trial and elsewhere as a major funder of Adolf Hitler and the Nazis. And what Prescott Bush, who was the key executive of the Union Banking Corporation, was doing was funneling money and other resources through the UBC into Thyssen's empire, and then it went to the Nazis, and that's where the war machine came from, also through the Bank of England. A number of companies in which Prescott Bush was involved in were closed down during the Second World War under the Trading with the Enemies Act. William S. Farish, whose grandson is now Bush's ambassador to Britain, William S. Farish III, very close friend and horse interbreeder with the Queen of England. His grandfather, William S. Farish, was president of Standard Oil, the Rockefeller Oil Company, when it was exposed as supplying the Nazis with oil during the Second World War, while they were supposedly in conflict with America. So what you had then was this CIA, British intelligence operation called Project Paperclip, which was to get the Nazis, the major Nazis, with all and a lot that with tremendous knowledge that are not registered by history, out of Germany so they would be safe, and into South America and North America to continue this agenda up to the present day. And so this is why you have Nazi after Nazi turning up as founders and creators of NASA and all these other institutions, the CIA, that appeared immediately after the Second World War. Руснаците обаче не остават по-назад. Докато американците прибират под крилото си Вернер фон Браун и колегите му, в Съветският съюз са прехвърлени насилствено над 2000 нацистки учени, които са принудени да работят за каузата на комунистическия режим. Впрочем, съвсем скоро в Русия беше разсекретен документ, който недвусмислено потвърждава, че Сталин е бил информиран от Американското военно министерство за инцидента в Розуел. Дори тогавашният президент на САЩ Хари Труман решил лично да информира лидера на СССР. Както той, така и Сталин се вълнувал само от един въпрос. Ако това, което било открито в Розуел, е извънземен космически кораб и пришелци от други светове действително съществуват, то това не означава ли, че рано или късно могат да нападнат. Според Сталин, при такава възможност, двете държави трябвало да обединят усилията си срещу защита от нов, но този път и извънземен враг. Между двамата лидери започнала тайна кореспонденция. Всъщност, ето част от едно писмо на президента на САЩ Хари Труман до лидера на СССР Сталин. Ще повторя своите уверения към вас, че искрено желая и съм уверен, че това е желанието на народа на Съединените щати да работят заедно за възстановяването и поддържането на мира. Аз съм уверен, че общите интереси на нашите две страни са по-висши от разногласията между нас. Впрочем, тези общи интереси са ни вече познати. Става въпрос за НЛО. Сергей Королев, който бил един от доверените хора на съветският лидер,
разказва как бил спешно извикан в Кремъл. Когато влязъл в кабинета на Сталин, на бюрото му били внимателно подредени множество фотографии, чертежи и схеми на НЛО. Сталин поискал от него внимателно да получи материала и до 2 дни да му докладва анализа си. След 48 часа Корольов доложил на Сталин, че информацията, представена от Американското военно министерство за инцидента в Розуел, била недостатъчна. Сергей Корольов съставил доклад, в който недвусмислено подчертал, че НЛО, освен че са технически непознати летателни апарати, но не представляват заплаха като нов вид оръжие, тъй като науката до тогава не позволявала да се създаде нещо подобно. И добавя, че проблема с извънземните посещения трябва да се изследва сериозно. От този момент всяка информация за контакти и наблюдение на НЛО е била дълбоко засекретена. Всъщност, секретните разследвания върху феномена НЛО били причината за сключване на тайно споразумение между СССР и САЩ, което дало началото на усилена програма за завладяване на космическото пространство около Земята. За целта обаче били нужни огромни финансови средства и за двете държави. Решението било просто – създаването на изкуствен страх над населението на Земята от ядрена война. Така започнала всъщност не само така наречената студена война, но и най-голямата лъжа в историята на човечеството. Докато светът тръпне от несъществуваща заплаха от Трета световна война, правителствата на СССР и САЩ започват най-крупното изнудване на собствените си граждани за набиране на финансови средства. В края на 40-те и началото на 50-те години била стартирана световната пропаганда в медиите, чиято цел била да внуши на човечеството, че СССР и САЩ са новите връждуващи държави. Тъй като общественото внимание било насочено умишлено към изкуствена омраза между капитализъм и комунизъм, позволило на САЩ и СССР да създадат ЦРУ и КГБ. Като в най-висшите ешелони на тези организации били поставени строго секретни екипи от експерти, чиято единствена и основна задача била да се разследва и обменя информация, свързана единствено и само с НЛО. Най-известният днес такъв екип бил създаден на 24 септември 1947 година с заповед на президента на САЩ Хари Труман. Той заповядал на секретаря на отбраната Джеймс Форестъл да задейства операция Majestic 12. Казахме всичко това до тук, за да стане ясно, че световната история, налагана ни до днес още от ученическата скамейка, е една огромна лъжа. В този филм обаче няма да се пускаме в подробности в тази насока, защото това ще стане в следващата серия на Сериозно за НЛО. Всъщност, нека продължим по темата, която вече започнахме. До тук разбрахме, че както на американската, така и на руската космическа програма начало са дали учените на Третия райх. Оневинен от криминалното си досие по проекта Кламер, Вернер фон Браун започнал работа по създаването на ракета-носител, която трябвало да изведе човек в космоса. В същото време обаче група от астрономи предали доклад на Американското военно министерство, че са засекли и фотографирали странни светлини и сенки по повърхността на Луната. Тези данни станали приоритет както на американците, така и на руснаците, които също притежавали подобна информация. След тайно заседание през 1948 година, двете световни сили решили, че НЛО притежават стартови бази на естествения спътник на Земята. Най-голям интерес предизвикала обратната страна на Луната, която винаги остава невидима от гледна точка на планетата ни. Паниката от извънземна атака се засилила още повече в ЦРУ, когато през 1952 година формация от НЛО зависнала над Вашингтон. Този инцидент е документиран както на фото, така и на видеозапис. Всъщност, нека го видим сега.
Всъщност, през същата 1952 година НЛО е било наблюдавано над Белия дом 2 седмици подред. На 26 юли 1952 година над националното летище на Вашингтон пилотът Кейси Пиърман разказва как точно когато излетял, пита контрол на полетите дали виждат каквото и той. В този момент дежурен в кулата е Хауърд Коплин, който днес е на 87 години. Das Objekt hatte einen flachen Boden und war oben gewölbt. Es hatte rundherum Lichter an der Außenseite und war etwas kleiner als das Passagierflugzeug. Този обект бил засечен и от радарите. Всички, които били дежурни по трафик в онази нощ, са наблюдавали НЛО, рещо се над летището. Es flog ein paar Runden, mehrmals, stoppte außerhalb des Platzes, ging hoch und runter, mehrmals, und dann flog es hoch und verschwand schließlich in westlicher Richtung. НЛО обаче зачастили появата си не само над САЩ, но и над СССР. Проблемът се задълбочил още повече, когато непознати летящи обекти били засечени все по-често на тестовите полигони, където се осъществявали експериментите с ракетите, които трябвало да изведат човек в космоса. Съществува документ на ВВС на САЩ още от 1947 година, подписан лично от генерал Твайник, в който ясно се подчертава, че НЛО са истински, а не измислени и въображаеми. Лично генерал Твайник ги описва дори доста подробно. Метални, с форма на диск, не оставящи газова следа, тихи, маневрени, извръщали се с корема нагоре. Всъщност това били доста подробни описания. Цивилни и военни пилоти обаче продължават да докладват за странни летящи апарати в забранено небе. It's gone! Бомбардировачите от Втората световна война обаче се оказали бавни за преследване на НЛО. Тогава капитан Макгавър издал заповед за създаването на специален самолет, на който били поставени камери за заснемане и прехващане на НЛО в по-близък план. Captain McGovern hatte ein System entwickelt. Ein Flugzeug, das startbereit da stand, 24 Stunden am Tag, falls man ein UFO entdecken sollte. Летящата платформа и екипа от военни експерти, въпреки че преследвал на няколко пъти НЛО, не успял да заснеме нито един качествен видеозапис. Това обаче направил, забележете, Вернер фон Браун, когато експериментирал на стартовата площадка с ракетите Сатурн. За радост на командването на военно-въздушните сили, той най-сетне уловил НЛО с обектива си. След него друг оператор от военно-въздушната база в Аксания уловил още два обекта със специална за целта камера. Но непроявеният още филм, забележете, бил веднага конфискуван. Ein merkwürdiges Objekt die Rakete. Dann ein zweites. Das verschwand in Sekundenschnelle mit hoher Geschwindigkeit. Der Film wurde von einem Jagdflieger abgeholt. Wir versuchten herauszufinden, wohin er flog. Aber er hatte keinen Flugplan aufgegeben. Подходът за скриване на истината от военните и разузнаването е да се омаловажава феномена НЛО пред обществото. Алън Дълес, който е 8 години директор на ЦРУ, казва по адрес на свръхсекретните досиета, че най-добрият начин да опазиш една тайна е да се правиш, че я споделяш. Така че проблемът с летящите чинии е класифициран като строго секретно, което отдалечило завинаги човечеството от истината за НЛО.
Es ist zweifelsfrei wahr, dass die wesentlichen Massenmedien in den USA eine enge Arbeitsbeziehung mit den US-Geheimdiensten unterhielten. Das ist eine Tatsache. In erster Linie mit der CIA. Wir wissen, dass das so war, zumindest in den 40er, 50er und 60er Jahren. Wir wissen, dass die CIA mindestens 400 Journalisten kultivierte, die für sie arbeiteten, ohne dass jemand davon wusste. Wir reden von Leuten bei CBS, der New York Times, der Washington Post, von allen wichtigen Medien. Bedeutet das, die CIA kontrollierte die Medien? Nein, das nicht. Aber bedeutet es, die CIA konnte die Nachrichtenlage bei Bedarf beeinflussen? Ganz klar, ja. След като осъзнали силата на новото оръжие за масова глобална манипулация на човечеството, телевизията, НАСА съвместно с по-малкото си братче Холивуд започнала заснемането на фалшиви кадри за бъдещето кацане на човек на Луната. За целта бил построен специален хангар в известната вече строго секретна база Арея 51. Всъщност НАСА е крояла таен план, който ще отвлече вниманието от истинската им цел за изпращането на човек на Луната. Докато телевизията обаче е правила първите си стъпки към измислената реалност, подмолните споразумения и кореспонденция между САЩ и СССР набрали скорост. Понятието за владяване на космоса е наложено умишлено от световните медийни корпорации. Жалката истина е, че човечеството и до днес съвсем не владее космоса. Ако използвам метафора, то би казал, че дори днес съвременната наука е навлязла толкова в космоса, колкото ако вземете една праскова, което ще рече Земята, и оберете с ръка маха около нея. И все пак в края на 50-те и началото на 60-те години, докато двете световни основни военни сили разиграват театър на фалшива омраза пред човечеството, а тайно под масата стискат ръцете си, започват съвместна упорита работа за изпращане на човек в космоса. Славата за световната историческа сцена е вече разделена поравно. СССР ще излъчат първият космонавт, а САЩ първият човек стъпил на Луната.
Докато руснаците тръбят в медиите, че са изпратили и върнали успешно кучето Лайка от космоса, то дълбоко в секретните доклади остава една фрапираща тайна. А тя е, че за това са правени опити не с животни, а с живи хора, взети от концлагерите за политически затворници в Сибир. САЩ не остават по-назад в това отношение. НАСА, чието основатели, както разбрахме, вече са нацисти, правят експерименти не с маймуни, както се твърдеше в медиите доскоро, а с негри. Умишлено подлъгани и лесни в онези години за манипулиране, чернокожи млади хора са станали жертва на американската космическа програма. На 12 април 1961 година в 6 часа и 7 минути по Гринуич носещата ракета Восток 1 стартира от космодрома Байконур, който се намира в Казахстан, бивша СССР. На борда е първият човек, който ще влезе в световната история като първи представител на човечеството в космоса. Това е Юрий Алексеевич Гагарин. Той прави една обиколка на Земята, чиято продължителност е била 1 час и 48 минути. На височина 7 км Гагарин катапултира и се приземява с парашут близо до спускаемият апарат. След този полет, Юрий Гагарин става най-известният човек на планетата при 60-те години. Той е награден с десетки ордени, медали и дипломи, но забележете, че е избран за почетен гражданин на Северна Америка. Всъщност, Гагарин умира доста загадъчно. Обстоятелствата около смъртта му и до днес не са напълно известни. Но за този 1 час и 48 минути в космоса, СССР изразходват огромни финансови средства. Изпращането на човек в космоса преди американците е пропаганден подвиг, но струва милиарди рубли, както и надпреварата във въоръжаването. Всеки път, когато Америка изпробва ядрена бомба, Русия отговаря с по-голяма. И това също струва милиарди на съветското правителство. I believe that this nation should commit itself to achieving the goal, before this decade is out, of landing a man on the moon and returning him safely to the earth. No single space project in this period will be more impressive to mankind or more important for the long-range exploration of space. След като Джон Кенеди осигурява над 24 милиарда долара от гърба на американския данъкоплатец, те потичат като река към НАСА. Между Кенеди и Вернер фон Браун възниква силно приятелство. Всъщност и двамата се виждали лично НЛО. С Джон Кенеди това се случило по време на излет с яхтата си, когато навлязал в морето недалече от дома му в Хаянниспорт до Кейп Кот. Днес е трудно да се каже какво точно е знаел Кенеди за НЛО, но е факт, че след смъртта му в кабинета му били открити документи, които доказвали, че той владял реална информация за НЛО. Открит бил и документ, написан и подписан лично от президента за срещата му с НЛО в морето. Някои експерти днес твърдят, че Кенеди е бил убит поради факта, че е искал да разгласи и сподели с американския народ извънземният произход на НЛО, както и истинската цел на САЩ и СССР към тайнствените бази на Луната. Какво точно е искал да сподели обаче, никога няма да узнаем. Differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. 10, 9,
Ignition sequence start. 3-car collision in southern New Mexico. Coming up, Thanksgiving. 9 meetings. Redskins haven't beaten the Cowboys since 1997. This is a great... I don't suppose we can wait for some alien race to come down and threaten us. Всъщност, всичко свързано с мисиите Аполо започва в началото на 40-те години. Периода, който основно проследихме в този филм. Фактите, които споменахме до тук, са една малка част от цялата информация, която са притежавали тайните военни служби на САЩ и Русия за неидентифицираните летящи обекти. Ако направим кратко обобщение, то би звучало последният начин. Още в началото на 40-те години започват да постъпват сериозни доказателства, че Земята се посещава от интелигентен разум извън границите на планетата ни. Военните започват засекретяване на голяма част от информацията, като по този начин дават началото на най-голямата лъжа в историята на човечеството. А една лъжа води към друга. Манипулацията на хората отвън, както те наричат човечеството, започва основно чрез медиите. В същото това време обаче са вербувани най-добрите експерти, специалисти, ясновидци и медиуми за изучаването технологията на НЛО и психологията на интелекта, който притежава. След двете световни войни НЛО зачестяват присъствието си по всички точки на планетата. Това са будило основните връждуващи сили през 50-те години и те са обединили срещу един нов, но непознат враг. За да не се всява паника обаче, всичко било забулено с покривалото на секретността. От данните, които били събрани през този период, станало ясно, че НЛО притежават стартови бази на Луната и на Марс. Това дало отчаян тласък на правителствата на САЩ и СССР към ускоряване на космическите им програми. Впрочем, от изследванията в декадата между 1957 година и 1968 година Съединените щати и Съветският съюз вече са знаели и предполагали какво точно ще ги очаква на естественият спътник на Земята. През този период са били стреляни към Луната повече от 20 автоматични сонди. Без да смятаме фотографиите, които са направили СССР, НАСА получават над 230 000 снимки от повърхността на Луната. Военният отдел, който е контролирал космическата програма на Съединените щати, засекретяват голяма част от тях. Малко преди това да се случи обаче, не мога да пропусна един факт, който объркал плановете на военният елит от Съветския съюз и САЩ. В нощта на 24 срещу 25 юли през 1955 година астрономическите обсерватории в Ленинград и Монте Паломар засякли огромен цилиндричен обект, който бил в орбита на 15 км височина от Земята, движейки се с 1000 км в час. Той имал дължина повече от 10 км. Няколко часа по-късно огромният цилиндър напуснал орбита и се отправил в посока към Луната с невероятна скорост. Дни след това американците, руснаците, французите и англичаните се събират на тайно заседание в Хинебра, споделяйки страховете си от извънземна заплаха. Този инцидент форсирал още веднъж космическите програми на СССР и САЩ. Както вече казахме преди малко, към Луната в периода от 1957 до 1968 година са били изпратени повече от 20 автоматични сонди, които фотографирали лунната повърхност от всички страни и от различна височина. Но по мотиви за сигурност, както казват военните, които контролират космическата програма на САЩ, тези снимки не стават обществено достояние. Изглежда, че е имало какво да се скрие.
През ноември 1966 година е изстреляна автоматичната зонда Orbiter 2, която изпратила серия от много странни снимки на лунната повърхност. На една от тях са заснети две успоредни стени, така да ги наречем, дълги 27 км и високи 450 метра. Всяка една от тези конструкции е изкуствено създадена. Ясната част от тези две стени прекъсва за момент, като на фотографията ясно се вижда зигзагообразната част дълга около 1000 метра. Още една от тези снимки показва така наречената от американските военни голямата преса. Това е огромна конструкция с дължина 5 км, която се намира в северната част на морето Имбриум. На 19 ноември 1966 година същата зонда Orbiter 2 заснема от 48 км височина в морето на спокойствието още една странна конструкция. В този случай става въпрос за огромни колони или монолити, перфектно подредени в 3 редици по 11 или 33 монолита с еднаква височина. От снимката, изпратена в Хюстън, станало ясно, че това със сигурност не е създадено от природата. Тази сонда всъщност изпраща 900 подобни фотографии, които били вкарани веднага в архивите на Пентагона. На тях са били заснети огромни платформи, възможни руини на изоставени градове, пътища и гигантски кули. Всъщност, военното разузнаване на САЩ, след като получава тази фрапираща информация, притиска космическата програма и създава една невидима фуга за информация. Използвайки НАСА като параван и холивудски експерти по визуални ефекти, тайните служби започват създаването на специален полигон в зоната на Арея 51, където ще бъде заснето фалшивото кацане на Аполо 11 на Луната и което ще бъде излъчено по телевизионните канали от цял свят. През април 2005 година група хакери от Европа и Русия влизат в секретните архиви на НАСА. Те пробиват и защитната стена на информационната мрежа в Пентагона. Благодарение на тях днес можем да видим част от този демоничен процес срещу доверието на човечеството.
choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other thing, not because they are easy, but because they are hard. We set sail on this new sea because there is new knowledge to be gained and new rights to be won, and they must be won and used for the progress of all mankind. We shall send to the moon 240,000 miles away from the control station into a giant rocket more than 300 feet tall, made of new metal alloys, some of which have not yet been invented, capable of standing heat and stresses several times more than have ever been experienced, fitted together with a precision better than the finest watch, carrying all the equipment needed for propulsion, guidance, control, communications, food, and survival, on an untried mission to an unknown celestial body. And therefore, as we set sail, we ask God's blessing on the most hazardous and dangerous and greatest adventure on which man has ever embarked. Thank you. този снимков материал става ясно всъщност каква е била истинската цел на мисиите Аполо до Луната. Тази информация днес е потвърдена и от астронавтите, които участваха в проекта Gemini, който беше подготвителен за мисиите Аполо. През 1965 година на 4 декември астронавтите от историческият полет на Gemini 7, който продължил близо 14 дена, Франк Борман и Джим Ловел, военни летци изпитатели, правили рутинна маневра над Хаваите, когато двамата мъже изведнъж забелязват светещ обект, който лети над капсулата им. Борман се свързва веднага с наземна станция в Хюстън и докладва.
Last clear. 7, go ahead. Approaching at 10 o'clock high. This is Houston. Say again, 7. Approaching at 10 o'clock high. Тук записа прекъсва изведнъж, а в доклада на НАСА от 1966 година за полета на Gemini 7 няма отбелязано нищо подобно. Днес двамата астронавти признават, че били заставени да мълчат по случая и така всичко било подпулено. Записа обаче, който чухме, остава като доказателство за намеренията на НАСА да скрие истината за НЛО. От началото на космическата програма обаче НАСА е получила не един доклад от астронавтите за наблюдение на неидентифицирани летящи обекти в космическото пространство около Земята. На 13 септември 1966 година астронавтите на Gemini 11 Ричард Гордон и Чарлз Пит Конрад 27 часа и 27 минути след изстрелването на ракетата им виждат нещо странно в космоса. Конрад комуникира с наземната станция, като информира, че вижда НЛО на 80 км от капсулата им, който бил метален и се придвижил за части от секундата, след което взима камерата си и прави 3 фотографии. Малко след това обектът е изчезнал в космоса с огромна скорост. Ето и фотографиите, направени от Чарлз Пит Конрад.